Клапът, да. Здравейте, аз съм Кари, а вие сте с подкаста Кари Сколинг. Потънали сме в удобните кресла на джаз таяжа и се впускаме в порения интересен разговор с интересен събеседник. Трябва да благодарим преди това на Сони. Да е Чакай сега. Преди това трябва да кажем две думи за Сони, които застават за този подкаст и ние много им благодарим за което и за цялата техническа част, по заснемането му. А, днешният ми гост, който вече се обади и не можем да скрием, <laughs> да направим такъв един изненадващ анонс, е Йордан Жечев. Йордан Жечев е човекът, който е създал мястото, в което се намираме, както и други пространства, които много обичаме, като Пекарната Enbred, като магазина за пресни и вкусни зеленчуци под плодове сезон, както и а, книжарницата Махалайна, скоро отворилото място за запуска Сабале. Данчо Жечев е креативен директор на Guts Brains DDB, рекламната агенция. От колко години? Той сега ще ни каже. От прекалено много. От татски много... много време. Супер е. И не на последно място, той е баща. Запален подкаст слушател и създател. Данчо, добре е дошъл. Не би е добре дошли аз съм <съща> си вкъщи. <тук? съща> <съпирал> Вие сте у нас. И се радваме, че записваш. Добре, <съпирал> завари от това. Добре да. да, да. С кой друг гост можеш да започнеш на добре Завари. Иначе чъ... трябва да почнем с уточнята веднага. Защото нито едно от тия места не съм ги направил сам. Защото изглеждаш се едно с тия две ръце, съм редил там тухличка по тухличка. Тута... Всяко, от... Всяко от тия места си е. Има собствен дух, собствени хора, които го кефат. са вина винаги намесена във всичките тия като дизайн. Така че аз аз хубаво се да отстраня. Много добре се отстрани. Ти отстрой. си част от част съм виднеш, от всички които... тия неща. Да, абсолютно да. Добре, а какво си помисли, като мина покрай това място? Just джаз говоря, преди да бъде всичко това, което е? Какво ами... си помисли? Мина и го на и какво си каза? Той има оригин история, тук, че. А... Аз учих в американския в Благоевград и там имаше едно място, което се казваше Swing, което беше абсолютно велико. И вътре имаше един барман, който се казваше Попа и един собствен дванцата. И то беше денонощно и Орнет Колман, Никой не вливаше да слуша. То беше на половината на жа, но сервираха страхотна пилешка супа и някакви такива неща. И аз там живеех в един момент отива в университета и после от университета в един момент нали, там радиото, защото работех в радиото и, и вечер си отивах в, в свинки и си седях там. И завърших после, горе да от завърших, но плюс-минус завърших университета, криволяво, и дойдох в София и нямаше в София такова място. Където да слушаш джаз и където и да слушаш джази. да ти е топло да ти е мило, да не трябва, като влеж, да, да, не, трябва да се обясняваш на никого. ако искаш да говориш, да говориш, ако не искаш да не говориш, да не говориш. И няма, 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 няма. няма. И някакси ми остана една дупка в сърчицето. И то така се остана. И в един момент с Савата, големия ми син, нали, като си лягаме си говорим, нали, някои хора четат с децата си, ние сме малко по-тъпи, не четем. но не си говорим, нали, Сава, няма ли да е супер, да имаме наше джаз, джаз кафе, джаз място. И той е такъв си и може би не само джаз, аз такъв, а може би все пак само джаз. А, и нали, хахо хихо, смеем се и в един момент вървим, до... ние живеехме тук наблизо, и вървим двамата тук по улицата и видяхме как една жена слага надпис, на който пише дава се под Просто го тук. И ние го загледахме и къде, добре, може да влезем, може да видим. Кой питаха, ми то колко стъд, той колко си. Нали? И добре ще го вземем. Просто скочи, е така, без и, да имаш някакъв конкретен план. Без. И нали, после кристализира имаше една система, много хубава музикална система, аудиосистема, която и в момента е о майка ми, но понеже не ходим, у майка ми не се събираме, разни приятели, у майка ми, ако се събираме и я слушаме, не е, и там ни е много добре, много добре звучи. И на идеята беше да я пренеса нея на място, на което много други хора могат да слушат. Не беше чак толкова с идеята да бъде а, място, в което да не съвсем да е, да е отворено за всички. По-скоро си го представях някой извън па да мина от тук, път са, не, нещо да Нещо по по-интимно. Да да, малко. Дори в най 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 най, най първата ми представа беше, че ще има една маса някъде по средата, в която ще има различни видове, да речем, питиета, но всеки носи нещо и пият нещо. И някакви приятели се събираме. Ня някакъв такъв, не, не, знае точно какво. И после тя дори системата не дойде, да не дойде съвсем друга система а, от София Адио Център, от Весони, която чухме на тази система и си казах, това е звука, който бих искал да имам вържа. И това кристализира до това, Просто си беше ясно, че ще се казва лъжа, но кристализира до това да го направим все пак, ли, да е място, да могат тук хора да дойдат по всяко време, да си купат, да си платят, да си тръгнат и така нататък. Да си губя пари от него всеки месец, от всичките години, в които съществува, както си трябва. А, и, и, всъщност то започна преди пандемията, по съвпадна ремонта с пандемията и после не отвори, по отвори, по отваряше, по, по не отваряше, защото нямаше право пък тръгна, пък не тръгна и вече да не си го има съвсем. А какво се случи след же, защото след, след това всъщност ти започваш да се оглежда за други места? Не знам, всъщност започваш да се оглежда за други места или ти хрумват идеи? Нес, Каква е последователността да. на а, как се казва на български, на тези стъпки, тези бизнес решения? Това не е бизнес подкаст. Да, <laughs> да, и да, тази да, последвайте ме <laughs> и, и не слушайте моите съвети <laughs> за бизнес. А, ами не, аз ако имам една Суперсила той е, че не казвам не. Аз обичам да казвам, дай да какво ще стане. Винаги съм бил такъв. И вярвам, че стават неща хубави. И всъщност, след като се направи жа и, и, и нали, го имаш и се чувстваме добре, и някакви хора заспиваме тук на креслата, докато слушаме музика, и, и, и ни е хубаво и топло и мило. Тя паролата на интернет е джаз и топло, да нали? а, изведнъж почна да става. Тая чудесна Българска дума, свърталище а, на някакви различни хора. Защото винаги идеята ми за жа е била да е някакво място, в което незадължително ще си съгласен с всеки или някой ще може да си дойде сам път да се запознае с някакви други хора. Mm. И почнаха, имаше тук един момент: аз го давам за, за пример. Как веднъж си говорихме с едно момче, което занимава с отходни води. После имаше някакъв един кой си, който беше дизайнер, някакъв друг, който е програмист, Те в един момент почнаха да си говорят за някакви неща, които те не би трябвало да имат най-малко общо кратно. Тоест, някакви различни ниши някъв... се бират. Да, и някакви хора па намират нещо, за което да се хвалят и да си говорят. А, и това съвпадна с, понеже покрай пандемията, очевидно, нали, всеки а, прото хипстър се опитва да пече хляб, защото се казва, аз много искам да пекам, но нямам време. И поне си вкъщи айде, айде. И имахме и сформирахме едно мини дискорд сървърче, на което четирима души леехме крокодилски сърби, сълзи, защото не ни се получава хляба. Как така не ни се получава хляба? Добре, как на целия интернет му се получава хляба? Па по нашия кваса пълтуха, по тук повече, то се оказа, че е много тегаво. Да направиш добър хляб е много трудно. Да направиш окей хляб е сравнително лесно, да направиш добър хляб е много трудно. И почнахме да се пишем, па хако, хихи, хако, хихи. Един там от, от сървъра намери Борис, който е, а, дори не му знам инстаграм, Бронк, примерно, и нещо такова, Брон Сиси, който е ето българин, на който му от неговите хляба, някакви изящни хляба. И ние друваме, там гледаме с такива, добре, как е И го вкара в сървър и почнахме да се пишем, той ни дава съвет и пания, не, И това че полека, лека, лека попрерасна в някакво място, за което. 15-20 човека си говорим за храна. Само за храна. Тогава особено си говорим, беше до, доста по-активно. И една наша приятелка тръгна да гледа място за ресторант, а, Ивета, а, и отиде, и отиде в, в това място, което е сега е хляб. И се върне и написа в съвлачето, Това бе, супер е мястото, но то просто е за пекарна. То не е. Не може не, да не е не, ресторант. Не е. Няма място за нас и такова. Път там има една много голяма пещ, която тя е супер, тази пещ, ма тя... тя, не ти трябва като ресторант, обаче да не, аз не мога да разкарам, -л -л -л, всякакви неща. И ние някак го кривели от това, че е го този е станало. има го и някакви хора, всичките сме се харесали и си говорим и, се, се смеем заедно. Ще казваме, що да то, то явно не да мога да ма да ги пекар, не мога да направим. И това съвпадна с ени, ени, едно момче и момичета, тогава бяха двойка, сега не са. А, Миро и Дафи, които а, са завършили си, пък са пекари, пък са работили едикви си пекари в Штатите. И пандемия, братче. И те си в Сърф. Тогава бяха в Бургас. Не си ми да, а е, дайте. А е. И изведнъж не само имаше импулс, а имаше и импулс с правилни хора да, да стане. И да скочи. И е така се получи. Абсолютно на, на шегана. Аре да видим дали не можем и щопа да не може. И е, предполагам, че всичко останало се е случило по същия начин. Абсолютно. и то е бил след, било Имате нужда от нещо, за да печете. Дори, имате нужда от нещо конкретно. Създавате го по някакъв ми, да, начин. то, то дори, дори не винаги идват от нужда. Нещата от просто от кеф. От що не? А мисли ли си си за някакси за по-дълбоките по-дълбоката причина, защото, да кажем, това е а, една мини-екосистема от взаимно подкрепящи се бизнеси. Познаят къде съм го а, прочел това. В Капитал имаше една статия за теб, oh. която пишеше, Йордан Жечев е създал микросистема от взаимно подкрепящи си. Много ми Супер, <laughs> това, да се бизнеси. Много живи, ми хареса това изречение. Та, в в този ред на мисли, мисли ли си някога, като зум аутнеш от цялото това нещо, а, какви са по-дълбоките ти намерения? Защото да, всеки а, създава нещо, вие сте го направили, защото ви е било интересно, забавно, mm. защото си имал хора, с които да го създадеш крайна сметка. Но дълбоко в себе си, с а, наличието на всички тези малки, но някакси неща, ко места, които а, носят един и същи дух, някакво конкретно послание. Мисли ли си си защо искаш да ги създадеш, да ги има? Ами, то всъщност финала на въпроса е отговор. Аз никога не съм искал да създавам. Искал съм да ги има. Защото вярвам, че като, като може човек да излезе бил, т.е. детето си, без детето си, наляво не трябва да може да има места, на които да отидеш и просто да ти е спокойно и добре. А, пак ако върна с, с сина ми, дете сме си говорили, не? имаше един момент, в който а, се смяхме. Как ние, ако имаме наши три думи, не? те са спокойно, вкусно заедно. Защото вкусно да речем не значи само а, да ти е вкусно да дадеш, ще трябва да положиш някакво усилие, за да ти е добре. А, и ако не си спокоен, някакси няма никакво значение кой какво е, защото ти като си под афект не можеш да го разбереш. И заедно, защото ако не е нещо споделено. Какъв е смисъл от цял това? Ако трябва да обобща всичките тия места, те по някакъв начин са това. Те са, те са някакво общественце от някакви хора, които а, едни се харесват, едни не се, обаче някакси си намират общ пристан. И ако, ако има повече такива места, нека си сещам се за... не приятели сме си говорили за пример как едно време се ходеше до Икея в Солун, защото няма Икея в България. Бе. Uh, и всичкия дизайн по някакви места беше Икея, защото ние, това беше екзотично. След това дойде Икея нали, и някакси, много хора си казаха, ми то вече има тук, да видим какво е следващото ниво. В този смисъл, е, ако ние успеем заедно като общество да изградим едно такова място, едно накова, едно следващо, то за, за, всички около нас ще виждам и това ще дига нивото, нали, това ще бъде аз съм го виждал това, това вече го мога. какво е следващото? Същото е с всяка друга сцена, нали? музикална сцена. Ако има 70 клуба, в които постоянно се пее и за да си много добър трябва да пробиеш през това и после най-накрая да станеш един къв си изпълнител, както е по Лондоните, сигурно в Лондон има 300, а, и заеднъж цялата средата дига, всичко се дига. И в този смисъл, тук е подобно просто с различни видове места, нали? ако, и ако много ще се радвам тия места да не са интересни, това означава, че има следващи по-интересни. Те все още са с първен интерес. Все още са, защото са, са нови, нали, но, но ще е супер, когато те дотегнат. Нали, когато си кажеш, бе, то не мори, то това е old news. А притеснява ли те е това, че всъщност, както каза ти, а... Нали, създава се едно общество или по-скоро то си съществува, но намира места, на които, то се, да разширява, които постирам, се разширява. По-скоро се разширява. А притеснява ли те това, че всъщност местата, в които, от които ти си част, mm -hmm. а, по някакъв начин, те не са масови? Следователно, има много хора, които може би няма да стигнат на време до тях и, и, и в цялото това нещо, рискът от това да създадеш нещо, което не е масово, Някого, притеснява ли те? Защото говорим все пак за. Ние се говорим за пекарно, говорим за книжани, се говорим за места, които... Да, ама... Же. Е, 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 трудно би могло да бъде по-немасово, нали, по-нишово. От друга страна, защото е 12 места, нали, то все пак е само джаз и така нататък. От друга страна, много, много съм се старал в жа да няма прак. Нали, жа не е скъпо място да влезеш. В жа кафето е според мен, капучиното е на цената на капучиното в ОМВ. И може да влезеш, да седнеш, да слушаш някаква аудиосистема, която много трудно може да имаш достъп до нея, защото не има, има такива магазини за екстрим, хай-енд, ти да влезеш вътре, па ще глед в ръцете, би ли купувал, па би купувал. колко пъти можеш да седнеш, да ти е спокон, да четеш абсолютно безплатно всеквите списания, които имаме тук, и спиеш едно кафе по-ефтино, то ОМВ, да си тръгнеш. Това за мен не означава, че, че това място е е, елитарно и филтрира. Обратното, че то казва. Да, да, да. Който и е да си добре, си душил. Ми, ми, да, заповядай. Или. Ти си подкаст, п... Нали, те слушат, не, ми гледат, в твоя случай, еди колко си хора. Ми понеделник за, не работим, заповядайте, записвайте. Ще обеднем от това, че. 8 лева ни е струвало да запалим този а, а, огън. И, ми, не, ако да, 8 лева сме платили за да. Има епизод на края на Кади Скорин с по-интересни хора от Юрдан Жечев. Супер! Та, та, това е мисъл, конкретно мъжа, това е мисията: е Нека си да разширява, не да стеснява. А, и наистина вярвам, че такова е едно по едно, да да. Пак връщам към това с децата, защото аз, бидейки баща на три, говорили сме си как да вървиш из Виена и, и, и децата ти да гледат. Архитектурата на Виена, площта на Виена, широчината на Виена е различно от това да дървиш тук наоколо. И ако има малко повече такива оазиси, си, поне знаеш какво може. По-широко става. Дан, ти си отчасти предприемач, нали така? С нещата, които правиш, може би е една от всичките ти роли, защото всъщност толкова много неща а, значението на думата предприемач, да. <сък> били? да. Били точно това казал на хората, да, да скачат повече в такива неща, които на пръв поглед изглеждат сложни или пък не толкова печеливши, защото тук говорим все пак за, както каза ти, една философия, да отидеш някъде да ти бъде много добре, mm. нали, не, не на 100%, не искаме да продаваме, искаме да печелим, защото иначе yeah. философията ще бъде различна на, ами, на това, което Ами те хората са различни, слава Богу. <сък> да, но били, то... били казал, на младите предприемачи, които бяха така лискови, които сигурно са петима. Да, не си т... го да. да. Да правят и такива неща. И че не, не е толкова не, не, страшно. Не бих им казал. Защо? И не бих им казал, защото а, просто всеки е различен и на всеки мотивацията е различна мода. Не мога да си представя, че седи един от тримата млади предприемачи, защото не мисля, че ги надцени, че са петима. Uh, петимата, тримата, а млади предприемачи, и да им кажа, най са влезте в нещо да се заробите и да се чудите какво да го правите. Uh, за мен да речем uh, жъб и дейки мисия, uh, нали, още в основаването, uh, сам на себе си си казах, това ще е място, което ще бъде uh, управлявано като фундация. То, ако не дай си може, вземе, че изкара някой лев, някога, то ще го преразпредели към вътре в Ж, защото, защото за мен Ж е в най- така, в най чиста проба хоби. Самото Ж. Останалите неща по са бизнеси, по са нещо. А, но, но, не смея да кажа на някакви хора, бе, знаете ли какво? Правете нещо, да на вас много ви харесва, па на никой мода не му харесва, обаче то вие да си му го вярвате и те да се чуят по-накрая така, такъв, бе, то е лохма, що ме фалира, да. Има хора, които много обичат да, да се борят за всеки лев. Има такива хора. Ми да правят хубаво, да направят някой лев, да направят някакво име, да направят някакъв, а, а, някаква история със себе си, па после да си направят хоби. Това е моя а, случай. Са, със всичката скромност на света, занимавам се с реклама от много дълго време, имам, получили се ми се нещата, част съм от абсолютно феноменално място с страхотни идиоти вътре, страхотни идиоти които работят всеки божий ден и измислят някакви неща, които не съм знал, че могат да присъстват до, на света до преди 3 минути. И укрилено от това, че съм виждал, че някакви хора могат да се справят и че аз се справям и така, съм си казал, аз още ще дотуря малко, колкото мога. Но жън не е мястото, от което, което да дам на предприемач, така, знаете ли какво? Е, от тук ще изкарате пари за... Не знам, да си, да си купите кола. Няма да... Успее. Така Ало. че не мога да го дам този съвет. Добре, в контекста на това, страхували ли си се някога от тия стъпки, които си правил? Защото те, те са смели, наистина да вдъхновени, защото като си, както казваш, ти no. вдъхновено крилен, скачаш в неща, но все пак може би страха присъства там и леко те държи жив не, и наясно. Аз, че... аз съм много хубав геон. Не, не, не съм се страхувал. Също така, шегата на страна. Всяко едно от тия места е. Мене в много неща не ме бива, обаче много ме бива на хора. Аз съм много, много съм добър с хора. Много Той да, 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 да откриваш хора или по-скоро да да, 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 с... да, да да прочитам хора. И Аз съм тотално благословен, че на всяко едно от тия места съм с фантастични хора. Просто, просто това са надарени хора. И в сезон с Влади, който в момента е в, в, на Копенхаген да да прави истинско, истински експорт на българска кулинария в столицата на световната кулинария. А, и, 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 той е, както го наричаме на български, нашия чудесен Хенсън Хаслар. Божествен и, и радо, нали, който е основният съдружник в, в, сезон, е истински чист човек. Страхотен е. Мария, с която правим Махала и Севи, която е вътре, те са, те са душа Кристин в Сабаля с Ивета, хората от пекарната, които ги спомнях, Павел, с които съм дълбока и искрена чудесна част от Лафев, те са, искр... те са всички да са по-пичови от мен. А Данчо, ти ги намираш тези хора или живота ви среща как се случва, защото това, както казваш ти, може би и да, късмет благословия, да можеш наистина да... То живота постоянно да среща с всеки. Въпросът е да забележиш. Да ги разпознаеш. Да, да, са... да, ги разпознаеш, да ги забележиш, да ги... Да, да си кажеш, а бе, знаеш че че тия хора ме, ме укриляват по някакъв начин. И ми правят по-широко. И, и, в момента, в който го забележиш, а според мен това лесно се забелязва, или поне, поне аз лесно го забелязвам, е въпрос после на някакси, да, си, да, си близо с, до тях. Майка ми е много сетивен човек. Не говорили сме си с разни приятели, как майка ми влиза в стая с непознати и усеща температурата някакси на, на, хората. Усеща... Усеща ги. Усеща ги, усеща амбицията им не в смисъла на, на какво искат да постигнат, ами на, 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 на нехай, дълбоко в себе си дали това са хора, които а, са добронамерени или нали, са хора, които, а, които само така се е да мине нещо отред. Много, много, е, много, е, много е добра тя. Та Тър, там там от там ли си го взел според мен? Според те, мен да, мен някаква малка част не. от нейната сетивност съм наследил. Далек не е цялата, защото... Не. Слава Богу, мисля, че съм наследил и от баща ми някакъв вид на моменти да не ме е грижа. Защото път, ако имаш много сетивност и те грижа, умираш. Просто постоянно ще, ще, ще се, ще, ще се а, удавиш в тази сетивност. Аз съм хубавата комбинация на гион, който успява да има сетивност, която в моя случай много ми се е получил, според мен. Знам, че аз много неща искам да те питам за твоето семейство, защото ми е много интересно. Давай, Но преди това, исках е да, поп... е да те попитам, преди да, ми, да приключиме частта с uh, петмилачеството. много ми харесва тази дума. А, тя дума. ще приключим до година, тя ще приключи така uh, Според теб, вкуса се възпитава или вкуса е нещо, което носим в себе си? И те питам това, защото, например, аз идвайки тук, примерно съм се научила на някакъв, дори не съм се научила в пълния смисъл на думата, изцяло, но тук разпознавам някаква различна музика. Интересувам се, т.е. започвам да откривам нещо ново. Възпитавам някакъв вкус. И М -м. мисля, че това е в, в, контекста на всичко, може да се каже. Но просто според теб, това е нещо, което носим или нещо, което можем да си създадем? Аз, ако ме беше питала този въпрос преди да се родят близнаците, а, ще я да кажа абсолютно Категорично, че се възпитава. Нека се за мен винаги е било до. като хората говорят, като, като изведнъж намериш правилните стимули и някакво любопитство те кара да откриеш нещо хубаво и то те, после те храни за следващото и така да. Тотално така бих отгоре. И после, като се родиха а, не, нашите близнаци, и то целият дебат Nature vs. Nurture, а, който го има. Изведнъж виждаш две деца, които са родени в една и също семейство. С едни и същи навици на отглеждане на деца с тотално една и съща среда Те път в една стая. А те са едноячни. Не, раз, различни, но те някак нищо общо, едното с другото. Ама под нищо общо не бъде. нищо общо. Единият фаща и. Ам къща ще се събори света, няма много дух. Единия фаща който е внимателно и подрежда, и го дава, дава, и като не му се получи нещо, и пак, и пак, и пак, и пак, и пак, и то му се получава, и той работи, и го мисли, осъзнава причинно-следствена връзка, осъзнава защо нещо присъства, еди как си, казва, дай да опитам а, сега с каридите с грах, за да мога да разбера дали те, когато с този сос и с грах, Другият Тотално му е сета. Абсолютно през просото. И после казва, аз не ям нищо. Един е страшна свиня, другия много мисли. После един е много по другия не... Как да ти кажа? Тоест, според теб... Тоест, не знам, не знам. Нямаш отговор на този въпрос. Много обичам хора да казват, не знам, когато не знаят. Ми не знам, нямам никаква представа, Кари мисля, че има и едното и другото. По някакъв начин може би някакъв вид отглеждане в домашна или и да е друга среда, попадане в някаква среда, влияе на това. Но, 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 но това ти да си отворен към изобщо експериментиране, може би, би... Неква, във въздух. Може нямаш. Мини хлорид или как беше там на, на джедаите, <към> да. Не знам. Дамча в началото каза, че от твърде дълго работиш в DDB. И аз имам такъв един въпрос, защото ти си креативен директор, нали? От да. колко години, всъщност? Да, да, просто не знам да съм ги брал, но а, 2 и 6 януари отидох в DDB-то на културата. Добре. А, как генерираш, култивираш креативност и всичко това, което ти правиш и хората от, mm. от твоя екип правят, защото това е на ежедневна база. Това са, предполагам, че много различни клиенти с а, много Всяк. различни цели. И, и, и... Винаги ми е било много интересно, защото им чувство, че някакси креативността, да, да, не е нещо, което се изчерпи вече, нямаш тя приключила, но все пак е нещо, де да знам, което не можеш да без край, без край, Или но можеш, всъщност. Аз дълбоко вярвам, че креативността, творчеството не идва от един човек. По-скоро идва от среда. Аз, а Добрата работа на агенция е, е функция, е следствие на добрата среда вътре. Ако хората се, се обичат, умират един за друг, са си повръщали в устите и така нататък, а, ако, те са, ако те са едно, ще има добра работа. Ако те не са ти каквито и да, страхотни, надарени хора да имаш наоколо. Не мисля, че може да стане истински добра агенция. Може да стане една добра кампания, може да стане един добър нали, за един клиент да се работи добре и така. Един натата. проект, да. Или един проект нещо да се завърши, но, но, това постоянно агенцията да успява да измисли добри неща е само функция на хората. А хората в ddb са истински разностранни и различни един от друг, допълващи се. Има Същам се за Влади, която е учила пиано от знам колко 12 години или колко беше, в момента е копирайтър. И тя направи една лекция, в която защо не харесваме бах. Има едно, едно момиче дизайнер, което е на 8, мело тя вече не е при нас. Тя направи презентация пред всички. Ще имаме в четвърта го че има четвъртък четвърта преди работа. Тя направи едно чупа, в което е: как гаджетата е се скъсвали с нея. Има, това са... Ти сега ако седнеш и си кажеш аз ще направя една презентация пред колегите си 100 години да те затворя в една кула. Няма да измислиш темата как гаджетата ми се късали с мен. Мога да се закълна в момента. Има, има някакъв импулс у някакви хора, които, които са просто по, -различно, по различен начин широко скроени. И успяват да се чуят, да се видят също така. Ние сме четирима креатив директори. Ние далеч не съм само Обратното. И Виката Григоров, така реченият Григовор, човек. Той ни го щева в подкаста. Митко ще ме обеси, че не е бил видео епизода с него, защото той е най-големия фен на Солтко. Еми, ето, той е един от креатив директорите ни. Васко Две, още известен като Бицепса, той е един от креатив директорите. Страхотен пич. И Васко Едно, пък най-нали. Който, с който сме креатив партньори от вече от 2008 насам. И който е кръстник на един от близнаците ми. Кумото. Аз съм Кум и ние с него сме Бетер Руда. И ние сме дори а, съдружници във фирмата Искам Допълнително, защото много ми хареса ООД. Която е истинска фирма. А, и, и ние двамата с Васко ние се разбираме от, от четвърт СМС. Добре, да на... това не е ли опасно да си с толкова близки хора да, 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 да работиш? Защото, нали, знаем, че работата, малко или много, си върви в, в своите си динамика, пък личния живот. Не е да... Опасно, ако не се харесвате. Опасно, ако. Ама не е ли опасно, ако, някой... ако много се харесвате? Защото, пък, ако много се харесвате, не да знам, ако нещо се случи, това е, не е възможно да ви. Аз мога да изровя, примерно, 50 смс, в които вас казва, това е тъп. <laughs> И аз го харесвам именно заради това, защото, нали. Аз му пращам нещо и той е такъв, ма това е глупо, бе. Или да, нали, той ми праща нещо, аз не знам. Ние защото сме близки, защото, защото и двамата знаем, че не искаме да се нараним, нали? Аз не искам да, тук сме над 18 всички, но не искам да преба Аско по някакъв начин. Не му отиска, ей свиня, е! за да го натисна надолу. Обратното, аз ако му кажа, че нещо, не съм съгласен с нещо, защото е, го обичам. Исках да кажа нещо, че си не забравих мисля, Да, да. да, да пребарата ми си забравих. <laughs> Направо лек. Да, имам още три пъти, да е, не Да, до, до пет пъти. <laughs> да. Добре, а Данчо, как излизаш от работата си? Защото аз това... никога не излизам от нея. Как, как съществуваш от нея? В смисъл какво? Не да знам. Как можеш да си изцяло в работата си постоянно? Не нали, тук, защото да си говорим, аз понеже много обичам да говоря за работна хигиена, която не е винаги да спявам да си аз, създам. Аз не обичам работната хигиена. Аз <laughs> а просперирам благодарение на липсата на такава. Аз вярвам, че ако харесваш нещо, ти си го харесваш сутрин, вечер, нощес. Добре, как намираш време за себе си? Мислиш, че това е важно? Не намирам време за себе Е, това не, не мислиш ли, че като цяло е не е здравословно? Не, не мисля. Аз... А, Тук аз, не пухи пара да, ми да направи за работната да, хигиена. Да, да абсолютно. Ма, <laughs> знаеш колко ме е интересува. <laughs> не, шегата на страна, аз... Аз някак си съм така устроен, че, че да търся кефа в абсолютно всяко едно нещо. И ако не ми е кеф, нещо, аз не, мога, не мога да го направя. Не е да не искам да го направя, не мога да го направя. И в този смисъл, мене работата в, в агенцията и, и, и творческата работа в DDB в на мен тя откровено ми харесва. Добре, да, ма. винаги в живота ни има нещо, което не ни е на 100% приятно има да правим. Има някакви, прави, някакви част от някакъв няма процес, си нали? Си има, да. има кетката ми пише, абе трябва тук един квост да се изпати. Което е всеки дневи нали? Някои път някакви неща. Но ако, ако вземеш малко лупата назад, на мен, искро, аз съм искрено влюбен в това. Аз харесвам Естествено, че има някакви тъпоти, и па някой път някакъв проект нещо недостане. Или ти си го представил еди как си, па то не е. Окей. Okay. Ама. Не, и, и за мен е, е, хигиена би означавало, че аз трябва да избягам от нещо. Не да избягаш, а да се дърпаш на, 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 на как да кажа, здравословна дистанция от време на време. Някакво. Ама може би не... и за да замалкаш, защото ти, когато си постоянно вътре, знаше какво не... си мисля. Не... Изнява... Имам нужда изнава... да ти така кажа. Частен, да. Испол, Ама ти да, кажа... да... че ти са всичките неща, които правиш, може би това ти е излизането от едното. Мисля, ти, като излезеш от DDB, влезеш в Енбаред и правиш там неща с хората, ти излизаш от това и влизаш в други. Може би това е... Ами ти... не съм съгласен с госпожата. Хайде. Аз като, <сък> да, като... като, правя някакви неща, свързани с Ж с лафев, с ихляб, с Махалаев, с каквото и да, да ги кажем всичките, за да може хората да... <сък> Няма ли ме хепи с бомбон вече? Зами, ето, ето яш, яш, яш. Това е най-вкусното нещо от е квадрат. Ето, всички дадат, да видят, че това е супер. Къде, къде е, камерата да покажем? Това е твоята камера. Да, може да влезе на в точка и да си купи от тези. Зими и яш. А, а го мога. Искам да, този. Когато се занимавам с едното, обогатява другото. А, като сме най някакви хора за агенцията, а, никога не сме търсили копирайтер, който денонощно само иска да пише реклами. Защото това означава, че... според си спореден, по дефиниция след... 6, 7-12 кампаниите, ще си изчерпаш, ти нямаш капацитет. По-скоро търсим копирайтер, който има афинитет да отиде на намсикъв си концерт в Берлин, после да отиде да, да си щупи ключицата докато се пуска по намси си, си писти за да може да напише някаква кампания, mm -hmm. защото този човек е по-богат. Е това не е ли абсолютно зома, за което ти говориш? Това не е зомата. То е, е, е постоянно обогатяване. То не е золмата. Защото за мен Зомата означава. Аз слагам граници. До тук съм рекламист, а после съм хлебар. А не, аз вярвам, че човек може е. Че не е не е само на дълбоко, че е на широко. Значи, това е много хубаво, което казваш. Значи малко ми промени гледната точка, защото аз мисля много е така, в това съм сега, сега съм ето това. А ти не си съм ето... атлет. Ма ти само да ти да. кажа, моля да. те, да. много важно. нещо да. <laughs> много важно, което не съм говорила май в подкаста. Дори в този за на покигина, а може така. да се Да. <laughs> Биляна Сава, която ми е готувала тук, с нея веднъж водихме този разговор и тя казва, ти защо гледаш на себе си като преди си била атлет, сега си нещо друго? Що не се гледаш като цялото да. това нещо? Аз мисля, че най големият комплимент, който един човек може да направи на друг, е, че не може, като му кажа, не мога да го опише. Ако се случи това, според мен нещо добре ти да се случило в живота. Защото ако ти си ти си един бомбон, не. Аз много често го давам това за пример. В едно интервю на Стинг имаше някъде, който обясняваше. Вика, аз те обичам, ти ме обичаш, няма песен. Аз те обичам, но ти обичаш някой друг, има песен. Ако ние се опитваме да слагаме, нищо в света не е подредено. Нищо в света не е цън-цън-цън-цън-цън равничко. Защо Human Personality да е аз съм малко реклама, аз съм малко такова, аз съм малко бомбон, аз съм малко атлет. Не. не, не, си, ти си всичките тия неща е така. И те, те битуват в тебе, ти а, сигурен съм, че докато седиш и се подготвяш за тук, за подкаста, си мислиш, абе сега за тук, за това. И, и, те осеняват някакви мисли от тук, от там. Едно за газа, едно за врата, да двика майка. И то това е, това е най-сладкото. И сега, а, какво значи аз да работя, савай сега имаме да правим една кампания, дето е много голяма, да нямам право да говоря за нея и така нататък. И какво? Аз да работя за тази кампания само в алокираното ми време от е, 32 минути между 11.32 и 12.37 е, е. Не, не мога си във къща, мога да вечеряте с децата, мога да вчера да се опитвам да... Е, Дялото на децата беше оставил тези какво месо и аз после го допеквах и после го... И докато го обръщам да си казвам, бе, това всъщност за тая кампания, това няма ли много хубаво да работи? Ама не мислиш, че да при някои хора работи? Аз мисля, да че има... Аз не казвам, че са... всички трябва да са такива, аз смятам, че... Защото... Че сме по много неща много хора, а да. не сме едно. Много ми хареса това, което каза за това, че може би трябва да се гледаме като всичко това. Аз обаче, все пак си запазвам мнението, че малко работата трябва по някакъв начин да си я оставиш. Мисля, просто да имаш време за. За това да не бъдеш работата си. Виж, и работата също си. така, трябва да отворим скоба, нали? Нали, колкото и ти да правя ти реверанси към, към това, че сме всички така. Зависи, може би, какво работиш. Са, ако ти работиш. Банкер. мани банкер. Банкер, пак пак дори банкерите са хора. Но. От време, ако ти се занимаваш, не знам, с някакъв научен, научен ресърч на, не знам си, какви си, да, меди, какви си клетки за cure for cancer, да дете да, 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 да големия uh -huh. пример, може би най-доброто, което може да се случи е дълбоко да, да влезеш в, в материята и да си, да си робот, за да може да не изпуснеш нещо. Не, честно казвам, не знам, не познавам. Се си представям, че аз бих винаги го извъртял чрез думи, че ти да си най-вглабения научен работник. Някой път изведнъж, нали, отвънка ще дойде проникновението, което ще те накара да си каш, абе дали. Да, и затова трябва да оставяш малко време, за да си отвън. Мисля, да излизаш да, не, не, да че че това, не знам. Може би трябва да се да съгласим се за това, че всички сме различни. Имаме, различна, имаме нужда от различна връзка с се, работата аз съм си и отворил, с Аз съм отворил да книжката на, на Бумбоня. Където... Аз съм отворила кутия, да, ти отвори, да, аз да. просто си я И е тук да, да ли, ли, всичките да. текстове, пише, еди, какво сме? Те имат кашу, има маслини и има дъръбър, и отдолу пише с вкусна. И те са някакви безобразни неща. И сега на Макадамията пише, цитирам, с вкусна гола на тиерия рисещо лиц, след като се върна за малко в арсенал. И те са такъв Никога да не си гледал нито един матч на нито един отбор. Ще искаш да правиш това бомбо. си такъп... Не ти не е само, че ще го прощаш. Не, ку... ти си го купил така, и не е. че да си го да го издадеш. <AP> Ма си кажеш, аз не може да го на това. И да разбереш тая чудесна мини история. И това да те вкара на един цял път да откриеш, па кой е ти Ариани, дори ако не знаеш, пак кой са ти Арсенал, па кой е Венгер, пащо лице, патрул... Бл насякъде дебнат такива тъпоти. Опти за разширяване. Да, насякъде. И само ако искаш да ги раз, твоя е света. Нека сега се си представям, че е на широко, не на дълбоко. Но, не, това съм аз. сигурно има хора, които. Не, обратно, аз ма, малко се разширих. малко се разширих. Не, достатъчно. Не, не, не. Смисъл, Много ти благодаря за тая. Не, не. Много така приемам го. Не. Как да кажа? не за. за просто не. наистина зависи от работата. А сега за... към важните въпроси. <сех> Тук ще да помоля да ми кажеш нещо с теленорския глас и ти не, го, да го направи. Ама теленорския глас не е. Б... Той теленорския глас си играе, после се опитва да намери някакви неща, после се опитва да. Но не е, е, е като voiceover. А ти учил ли си го това? Как да говориш? Не. По теленорски. Няма един такъв курс. Не, аз просто да. много обичам да слушам. Това е. Аз дори като. защото реално това, което работя е да пиша, но аз пиша, слушайки интонацията на това как пиша. И нали, едно и също изречение, нали, само Васил Кожухаров, а не едно време дублираше всичките филми. Нали, такова, Но бурно обичам, те няма да дойда сега да намерим тази същата курорир в една интонация. Но това как кажеш нещо много променя значението на нещата. И от това, че много слушам подкасти от много време и много обичам да си играя с звук и с това как как има придихание. Някой път има пауза. Ох, много обичам паузата. И много е хубаво. Строгар е най-добрата пауза в татковината. Абсолютно. Строгар каза, че няма да дойде тук в този подкаст, защото да каза, че няма какво да каже. Не, той сигурно няма. С него е няма... една голяма пауза. Не, той няма какво <laughs> да каже с, тия, с това лице, което му е майка. Да... Така, но... А някакси много, много, много чутко разбирам света през това как, как, как интонира, как, как... музиката на е един език. На, на, български музиката е една, на английски музиката е съвсем различна, на унгарски е собствена е музика. дори ако се замислиш на, на, български, не можеш да удължиш съгласна. На английски може да кажеш, it's long, на български си дълг, бунел... не, не, не може да държиш л... г... Г... го. <laughs> а, и по друг начин трябва да, да направиш мелодията на език. А, и да, в този смисъл, да, много. Много, много слушам как нещо се държи и така пише, не знам какъв беше въпроса. А, Та, аз аз, аз за Аз глас, за тренажкия глас. И като, като, като съм слушал някакви други хора как се държат или по някакви подкасти как общуват. И много ми е липсвала някаква топлина и човещина в ефир. В рекламен ефир. Защото всичко е, ако сега започнеш, ще го завършиш. И аз просто не им вярвам на тия хора. И си казвам, бе, защо така звучат, бе? Неискрено. Да, защо? Защо всичко трябва да е, че можеш да дойдеш в 10 и половина? Ми, не, аз искам в 10 и нещо да дойда. Не искам тая категоричност да има и тая нахъвеност нова година е, трябва да се забавляваш. Не, аз искам да ми е просто хубаво. И ми липсваше това, като говорен и, и, и нали, като, като някаква топлина. И в този смисъл, това е мелодията на, на нещата на теленор. Те не са, не се опитват да те убедат на всяка цена. нещо да харесаше ми такова, така виждаме света, така, така работим. Когато вече после преля, и етел и така нататък но си купих кола благодаря на Войсовър. Значи много искам да питам един клиширан въпрос, обаче просто ми е интересно. А, къ... Приемаш ли себе си като успешен човек и какво значи това? Темата за успеха... Кипа, клише, въпроси няма да ги Виж, Темата за, за успеха много ме вълнува още <laughs> от спорт. Нали, знаеш, да малко а... то ти идва с теб и, и, и малко си имаш една конкретна идея за това какво значи да си успешен. И се опитвам да разширя тази идея, за да не е страда постоянно. <laughs> Аз смятам, че ми се получават някакви неща. Mm. Да. А, смятам, че в рекламата в България съм се справил добре, обаче ден аген, какво нали, то, тя рекламата в България не е най-широкия басейн, в който може да плуваш. Нали. Hmm. А, успеха за мен не е някакси кариерно някой да ти ръкопляска. А ако успявам и успявам и съм абсолютно благословен с това, да се занимавам с неща, които искрено харесвам, значи съм успял. И в този смисъл, да, съм. Мен ме кефи. Откровено ми харесват нещата, които, от които съм част. Малко излежа щастлив, такъв и знам, О, че да, това да. е една такава зона. Ма, стига с това щастие, ама... Нали, какво значи това? Ма, нали, не е константно и така нататък. И, и, иска... и за това да съм... питам, ама си казвам, да няма. Аз съм дълбоко е... наивен човек, кари. Аз не... Не говорили сме си с разни приятели, ама, еди, кой си, еди, как сти, каса. Аз не... Аз не... Аз не... Не го разбирам, не разбирам, когато някой е е, е злонамерен към друг Честно, не, не го осъзнавам аз. Но неща не забелязвам, нали, говорили сме си в офиса, че аз разбирам, че някакви хора са двойка като имат дете. Защото не, не съм видял, че. си не съм искал да им навлизам в личното пространство и да, да, ги, да ги следа и после не. Пъл... <laughs> и това много ми помага да ни е игноран си с близ. Аз съм игнорант за много неща, съответно съм full of блес, казано на български. Ти, знаеш, аз сега да ти кажа нещо и забравих и сега. Е, е. Исках да ти разкажа нещо, което а, не знам защо го свързах с тебе. Е така ми дойде. Е, това е данчо, данчо е такъв. Е, може да не е точно така, ти ще кажеш. Всъщност не знам дали е. Сета, а, не знам дали си гледал по Apple TV, имат един а, сериал Home. Той е документалка. Не за архитектура и общо взето не само за начина по който изглежда, изглежда думът, нали, в целият му контекст, mm. не просто къща, може да е квартал и така нататък, но какво е това, което повече се влага от самия човек. И имаше в Чикаго един човек, артист, цветнокош и в някакъв квартал, район на Чикаго, който е силно престъпен. А бе кофти място за живеене, място на в, в, в който, общо, цветнокожите се чувстват като в гето, притиснати, нали, нищо културно красиво не се случва. Там, там се оцелява. И този човек по някакъв, по някакъв начин успява да бъде забелязан като добър. Абе, в смисъл, mm, получава, той си е добър, да. успешен в това, което прави. Mm -hmm. И обаче започва, вижда някаква къща в точно втори район и си казва, аз тук искам да направя някакъв културен център, пак в с фокуса антирейсист, нали, по-скоро uh, за цветнокожите хора, за да има и тук такива неща. Прави едно от такова нещо, прообразява една къща. Пък след това прави още най и още, още най и още една. те го питат, добре, що тук? В смисъл, защо всички тия неща не ги направи някъде, където хората ще се кефват и ти ще бъдеш още по -лаби. И той казва, защото хората бягат от, uh, от местата, които не са готини. Иска да, да, правят, ам, да правят хубави неща на, на другите места. Аз искам да направят тук на най-гадното mm. място, където хората са най-окаяни, искам тук да ги направят тия неща. Искам тези хора тук да видят, че всъщност може да има готини неща. И не знам защо, като го гледах това си казва: Е, това ще го кажа на Данчо. Защото не казвам, че нашата че столица, е нашия квартал, да. нали, тук е най-тегавото място и такова. Разбира се, няма какво си говорим, нашата държава си има своите. Но, но малко такова е, в контекста на това, че ти не го правиш, самото никога не правиш нещо там, в крайна сметка. Но просто малко е такова. Исках да ти го разкажа това. Просто. Благодаря ти. Смисъл, да. ли да отговоря нещо? То не е въпрос. Да, да, да. е аз, да аз да си кажа да, да, нещо, което да, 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 да. съм забравил и както виж, този път съм си взела. Този път съм uh, си взела таблечето, но си забравям въпросите. Така. И искам да не забравям тези 25 въпроса. То. А, за да го превърнем това все пак в разговор, защото хората ни дават пари. Не е задължително. Да, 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 не задълж... платили, Можем за да паузираме да и, да и да продължим не, напред. Ням, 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 няма нужда да паузираме, но а, а, не знам... Мотивацията за това къде да бъдеш е някакси за мен почти толкова равна, колкото какво да правиш. Защото контекста определя и, и, и разбирането за нещо. А, ако, ако тая работа, която ние правим в агенцията, я правим на друго място, тя сега е добра ли е? Тя не е ли добра? А, ако Ж е в а... Сингапур, добро ли е? Ако е в Лондон, добро ли ако е? В, не знам че как... Ако е в Токио, където има джаз джойнци, такива с страхотна ауестема, добро ли е? Ако, ако закуската на Сабале е в а, Копенхаген, тя как вире в тази среда? това къде си има много голямо значение. Mm. И, и, това, че ние реално съзнателно сме избрали да сме ей тук, ана, а, вече е много голяма част от решението. То не е, не е ние ще направим нещо въпреки средата, ами дълбоко вярвам, че обратното нех си, защото това ние е средата, ние избираме еди как си да го направим. И не можем да се изолираме от нея. Няма, няма затворено четене. Няма, в, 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 поезията има така речено затворено затвореното четене, което без контекста на кой е автора, защо го е писал, къде го е писал, кога го е писал, четеш само, само текст. И за същия този текст, вече като осъзнаеш, че той съществува в света, а не просто в някаква затворена черна стая, го променя като значение. Така, че... Тоест не приемаш това, че се развиваш само тук като някакъв тип ограничение. Обратното. Вярвам, че това е укриляващо. И че и че реално е съзнателен избор. Защото ние, каквото и да си говорим, сме живи и здрави, ние сме на 30 минути полет от тук до... Да, тя Сърбия на 30 минути с кола, ако чак толкова искаш да избягаш. Нали. Виене е на час полет, Лондон е на два, цяла Европа е на два часа полет, ей на. И нали ние вече да сме живи, здрави и така нататък, европейски съюзи и натовци и така да, Можем да избираме да си тръгнем, ако искаме. Знам, че не е винаги еднаква конюнктурата, знам, че не е всички обстоятелства на всеки човек са еднакви, но, но нека така, пречките са малко по-малко. Не сме длъжни да бъдем в нещо. Но дори и да сме длъжни, ние пак имаме някакво място за лавиране и, и, и сами си решаваме в, в какво ще виреем. И е хубаво това. И си, после го и разбираме, и по -си го си го чуваме по някакъв начин, за да върна към по-ранния Ехо, минавам да ви напомня, че начинът по който слушаме подкаст е важен. Най-високотехнологичните слушалки на Sony в момента носят дългото име WF1000XM5, но им го прощаваме, защото ни дават възможността да изолираме целия свят, докато слушаме или провеждаме разговор. Освен това, напълно променят начина, по който можем да се насладим на музиката. Оставям информация за тях в описанието, а сега към подкаста. Къде да идва според с теб а, любовта ти към детайла, към... Той уют, който усещаме, наблюдаваме и който ти самия ми искаш mm. да възпроизведеш. Мисли ли, от смисъл, откъде е Ами. Аз не, не бих могъл да се самопотупам по рамото, че имам усет към детайла. Аз, разни приятели, да калина една наша обща приятелка, Калина Петрова много хубаво ме беше описал, че аз обичам да има панери. Нали? Аз, наистина, аз обичам да има, а, такова, да има, стена с стой кусор, а, фигурки, деца цветни са на стената и такива видими и големи. или нали. Ще има огън, ще има тези колони. И, и, за мен някакси по-голямата по голямата четка е, е далеч по-важната. От друга страна, с, ние споменахме малко по-рано Савина, нали? с която сме правили дизайна на Жа и нали, вече тя после а, и, и приятел и абсолютно фантастична в това, което прави. Тя има много, много чутко разбиране за детайл и за нещо как едно работи с друго. А, и някакси, от, пак, нали, връщайки към това с хората и с, с разбирането, като, като осъзнаеш с какъв човек си и ако оставиш всеки да диша, нали, ако аз Имам една представа и една визия и тя се манифестира по един начин, а тя същата визия може да е да, да, да през друго нещо да я, да я пресъздаде. Mm -hmm. Тя да дотури детайла. Нали? Сега аз изглеждам хубавия, защото съм се сетил за неща. Не съм се сетил. Аз взимам някакъв кредит на някакъв чуж човек, обаче на да, Да, нарисувам. Супер ми е детайла ми е много добре. А, а... добре, това, усет ни идва ли от твоите родители, също твоето семейство? Също, отначено, не... на за някои си... неща. Изясно. За, а... за някои неща усет към детайл на. На, на, как нещо звучи, а, не знам някакси откъде, защото вкъщи дори нито музика, нито, нито, звука е бил на, на, на голяма почет. А, но за, като седна да, да, обработвам някакво аудио, а, там покрай да на дропи чили някои епизоди, които ги монтирам от, от нула и много обичам да си игра, просто нямам да съжаление, нямам времето да, да се задълбая в това. А, там мога да седа и да прекарам час си половина върху 4 секунди. Ма така влиза и така излиза и тук, тук, Това си препредава се също. Това, е, това е определено това е внимание. да към, към детайла. Не, аз просто нали, ги, ги разделям внимание на детайла в, в архитектурен смисъл. Аз в, ця... в Или... му контекст, Ни... не е само върху да, да, да. това където се намираме, нали, как изглеждат колоните и нещо такова. Така, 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 така. така. Да, м... С... Честно говоря, не знам откъде идва, но. но в аудиото, защото го разбирам и някак си искам да, да, го вляза в, в, архитектурно решение. Може би, защото не го разбирам. Аз не често приятели ми се подигат, че аз не мога да си представя нещо. те ми казват, и сега тук да бъде. И как си, не знам, аз мога като го видя да кажа харесвам и не ми харесвам. Ма не мога да си го визуализирам от мога. Не си, не мога, си не мога. Много често за много неща не мога. Включително и за... Може би и за това ми отнема дълго време да, да монтирам едикво си аудио, защото си го правя и си го чувам. И, и тогава и си, го, го представяш. Да, и тогава, да, тога, <сък> то ми се представя. Не. А, та, та, връщайки към въпроса, а, усът за детайл В нещата, които разбирам, го, го преследвам, нещата, които си не разбирам, се доверявам много на хората. Аз много обичам да се доверявам на хора. Много е хубаво. Когато са супер. Значи, мога да ти задавам нали, лични въпроси? О, не, лични въпроси. ме ми е интересна твоята история, освен, че ми Дали, е интересна не? всички Пити. неща, които правиш. Да, ask me anything. Да. да. Същност, интересното при тебе е, Аз съм достатъчно че... умел в боравенето с думи, ако нещо не искам да Да ми да се изплъзнеш или да, да избягаш, да, да се претъркуиш? Да. Нямам проблем. <laughs> да. да. Твоят баща всъщност е бил а, много как да кажа, известна, видна личност, що се отнася до литературните среди. Тон Чужечев, mm. съвсем случайно аз ти разказах, преди месец, може би, се срещнах с една твоя бивша съученичка. Нали, изобщо не знам по какъв повод нали, стана mm. разговор с теб. Аз, може би, казах, искам да поканя подкаст. И тя каза, мале, Данчо, баща му сме го изучавали в училище. Нали. Yeah. И наистина, като започнеш да четеш в тази посока, наистина много-много интересни. ми е много, някакси, Исках да те питам колко от баща си виждаш в себе си. И, и, то не само в нещата, които правиш, защото някак си, като прочетеш малко за него, за начина по който той е създавал, правил и някак си споделял с обществеността, и като видиш това, което ти правиш съвсем в различна сфера, разбира се, но някак си имате общо. Честни отговори и тук е малко не знам, защото Татко ми е бил на 52 години аз като се раждам. И аз не познавам баща си в, в, в едни активни години, както да речем, нали сега Савата е на 13, аз съм на 42 и той ме вижда във вихара си, да не как съм аз във вихара си, и той самия вече разбира някакви неща и, и ние айде сега заедно. Еди какво си. А, аз като съм бил на 13, татко ми е бил на 65. Пет Uh, нали, Тоест той почина на 70. Uh, аз, и сме се смяли там и с майка ми, нали, как аз, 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 честно казвам, не, не съм бил на сватба, не бях бил, не бях бил на сватба, докато не станах ням, на 21. Колко са мои приятели да служат, Аз съм бил на много погребения. Защото на татко ми приятелите измираха. И татко ми, и, и разни наши приятели. Защото просто са това поколение. Нали. Uh, в този смисъл, аз нямам разбирането към баща си на възрастен човек. Аз, аз като възрастен човек. Аз имам детския поглед към баща си. Към човек, когато да отида да прегърна, към човек, при когото да отида и да кажа, бе, сега си мисля, еди, какво си, и той да каже, ми айде, или Ам... имаме един абсолютно жив спомен, как нещо се да скачам, поудрям някаква табуретка, и той вика, Йордани, то, и то душа носи. А... Аз всъщност имам една. Е, и тя никога няма да, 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 да се вдигне и да стане друга. Аз имам една детинска представа за един да, човек, да, да. който ам, аз познавам като горе-долу силен, но, но отихващ. Не го познавам като един. Сега, правиш, като правиш, сега Турдофорс, който той всъщност знам, че е бил. И знам, че е бил все помитащо Гюле, но просто не го познавам като такъв. Ти тогава да си бил. Да. Не. Та, а... А, също така, татко ми, Миличкия. А, Боже Господи, че той 29-та година роден. 29-та година роден означава, че той е 45-та година, когато идваме. на комунизъм, еди какво си дръбъра. Той е на 16. Той е вече точно поразбрал малко света. Извънш храст комунизъм, и 45 години комунизъм. Рътата, татата, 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 и в един момент идва 89-та година, до 89-та година вече не мога сметна на диколко стан години. И той трябва да започне отнови хора се стрелят по улиците. Аз имам спомен. Как ни пускат от руското учище, как прибирайте се вкъщи, защото е имало престрелка на съседната улица и са убили едни когоси. И нас ни пускат от учище. И този човек. Не, той затова казваше сам на себе си две революции с една повече за човешки живот. Една, цакпа се нагодиш. Обаче две. И това е човек, който ние 97-а година на него му оперираха сърцето. 97 година аз съм на е 15, на 16. Те го оперират и там да се купат някакви лекарства. Долар е 4000 лева. На мен ми дават някакви, примерно. Uh, не знам дали борава с точните точни години и точни цифри, но ми дават примерно 20 000 лева по това време и аз трябва да отида да взема медикво си лекарство и те ще му стигнат, защото трябва да го дадат в uh, болницата, защото mm -hmm. са му оперирали сърцето и той има нужда от него. И аз тръгвам от къщи и до момента, в който от вкъщи стигам до аптеката, която да тогава нещо няма, имаше протести и такова, нямаше транспорт. И аз стигам до аптеката и тя в аптеката вече тия тези пари вече стигат за една опаковка, а не за две. Докато стигнеш до опирата. Докато стигнат до аптеката. И ти представяш си неговото по някакъв начин притеснение, нали? Кво е изведнъж? Той знае, че той няма много дълго време и той знае, че ще ме остави мен в, в това време. Това време, което реално той не разбира, защото това е дошло когато той е вече вече надолу. И да, се е сменил да. Поне не е в това, което той цял живот е живял и е разбрал. Изведнъж майката си е бала насякъде и остава Йордан на И връщайки към него, нямам нямам възрастен разговор с него. Аз бях на 18-та, той като почина. Нямам тета-тет, нали, да говоря аз като баща и той баща, нали, да говорим двамата като бащи. Нямам този разговор. Нямам това сядане. Аданчу каза, че си ходил като малък на повече погребения, отколкото на слаби, да, да. което е да, нещо естествено в този контекст, в смисъл възрастта на бащата и така нататък. Но това означава ли, че вие сте говорили за смъртта или че ти вече си имал някаква много. изградена, а, как да кажа, представа, идея за, за това Та, нещо? Данчо ми беше така, истински прозорлив човек. И можеше да вербализира тези си прозрения, не просто да ги остави някъде. А, и тези наблюдения, които той имаше, той осъзнаваше, е, че няма да бъде чисто, ако щеш, аритметично, че той няма да бъде с нас много дълги години. Сега дали на 70 си мисля, че ще почини или на 77 или на 80 или е, на знае, че няма да е с нас прекалено дълго. И аз това не знам къде точно съм го разказвал, обаче имаш такова на, на събираме се рожден ден, духаме свещи, всички сме щастливи, всички сме заедно, и той казва, нали, яйде сега, нали, много да ни е хубаво, защото, нали, не знаем дали това няма да е последният път, в който празнуваме. С тази интонация, не с uh, тук, само надолу. С, щастлива, да. Да, а, такова с, нали, да, с подготовка. И той като почина, 23 февруари 2000 година, аз точно съм навършил 18, аз съм uh, ноември месец, 18 и 2 месеца. И той като почина, колкото и да ми е било тъжно, колкото и да ми е било по някакъв начин непреодолимо, разбира се, нали, като всяка една смъртна близък човек, аз имах клоужър в деня в който почина. Аз не трябваше да, да търся отговорите първа. Тоест бил си под някаква Абсолютно форма бяха подготвен? Бяха. Абсолютно бях подготвен. Мисля, че хората днес време малко по някакси не, не, не се подготвят и, и то, подготвят нали то това не е нещо, което то ти се случва, или не ти се случва, или mm. не е нещо, което ходи да го търсиш, за да го преживееш. Но някакси нали, тя темата вечната за смъртта и за това как не се говори достатъчно mm. или как не си мислим достатъчно и ние отделяме нужното внимание, пък тя е час. Малко тя ни променя целият майндсет. И така... не е само как се справяме с загубата, и също как живеем живот. Ами, за мен. Тази сигурност на, свър... на смъртта е едно от най-красивите неща на света. А, това, че, че нали, има, има, човек има нужда от някакви репери, от някакви китове. Нали? Това, че, че смъртта е там, че смъртта ни настига някой път, когато я очакваме, някой път, когато не. Но тя е там и, и, е, и е неизбегваема, е някакъв за мен много адекватен репер. Много, много добър начин ти да, да градиш живота си около това. Защото да нали, не имаме нужда от някакви основи. И смъртта е една от тези основи. Те, е, е, глупово е, според мен, да... да игнорираме това, че тя е наоколо. Ми е. Част от света е. Дали я харесваме? Бога ми, не е разбира се. Но не можем да си кажем, а, не, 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 няма, е.", да избутваме. Иначе, връщайки към датко ми, са, може би по-скоро и някаква функция на, на, чиста аритметика, че нали, той е осъзнавал колко и нали, да кое колко има? Не съм сигурен, ако, ако той е бил. Аз не знам на колко. На 29 ли бях, Савато, нещо такова. Но ако, ако той е бил в, в силите си, и той е бил на 40, аз на 13, дали бихме говорили за тия неща? Честно казвам, не знам. Аз не познавам свят, в който не говоря с баща си за това. Нямам опита от това, какво е да не говориш за смъртта. А ти опитваш ли се този диалог да го предадеш на твоите деца? Опитвам се. Говорили сме си. За съжаление се е налагало... Сега тук гледам на ни... снимката на Явор. За тези, които не знаят, това момче, което го бутна една кола на Сливница и заедно с приятелката му и двамата ги остави на място. И да имаше пак протести. Тогава си всяко чудо за 4 дни. Беше най-милия барман на света. Той беше барман, но така се запознахме, но той абсолютно прерасна в, в буквално някакъв нещо като син. И не, не имахме страхотна връзка двамата с него. А, и, и го бутна кола. И това беше буквално седмицата след като той вече завърши да работи в ЖА и започна ние заедно основахме. Ето още едно нещо, което ще да има нали, в, в, империята. Нали? Бяхме основали... А, Фирма, той искаше много да прави сиропи, искаше да ги развива. Тук лимонадите, той ги развива в и каза: Аз това има пазар за да, да стане. Ето, аз се чувствам окрежен, чувствам се, че съм обграден от хора, които вярват и в мен, и неговата приятелка беше страхотна. И, айде, да ще ги правим тия неща. И бяхме заедно в това. А, и го бутна колата. И аз трябваше да събера децата. Не, не сам, нали? Аз, и заедно с Аглика го направихме. И трябваше да им кажа, че човек, когато те не просто познават човек, когато те обичат, те искрено обичат Явор. Ми го няма. И случва се това. Това не е нещо, което искаме да има, не е нещо, което, а, което някакси си чакаме да се случи, но това в някакъв момент неминуемо се случва. И това е част от света. И бяхме двамата с сабата на погребението на Явор. Нали, не си казахме, ей, ми, той е на тогава на 12. Не отим На 12 и тия неща, понеже са част от света, отиваме заедно, прегръщаме се, мълчим, разбираме и го нека си преживяваме. Ти страхуваш ли за смъртта? Макар от, да си я е приел. От, от собствената си, не. Но нека си, защото аз да ни връщайки към предите, че съм геон, аз не си мислеше да... Аз не си представям, че ще ме бутне а, автобус. Би било нелепо и жалко нали, да ме бутне. Сега още повече, ако ме бутне до сряда, кога ще излезе този епизод, че е много хубав епизод. А, но... Но... Нека но... но... си не... Нямам... Нямам разбирането, че тя... Ще тя се или се случи той, на или то смъртта ще дойде е така и ще дойде утре при мен. Е? Ако не дай си Боже, дойде ми път е. Се какво да Не я Не живея живота си в страх от това кога ще дойде. Ако това имаш преди. Не, не само това кога ще дойде, по принцип от самата yeah. нея, защото да, колкото и да я приемаме и да, как да кажа, и то смирено, не да се примирим, просто no. да си знаем, че е, това някак си не взима от Търху от това неизвестно, което се случва, но това е нали, такава yeah. една тема, която между другото си заслужава един епизод за смъртта. Е oh, абсолютно. Просто... Също така нали, лицата на, на смъртта да са сега. Нали, колкото и да не искам да доотежнявам а, цялото това нещо, нали, родителите на Явор как се чувстват. Защото mm. едно е една смърт на, на татко ми. Нали, някак си, колкото и да е рано, но това е начина на света но обратното ето тази страна, тази тази, тази смърт. Това тази е, е много страшно. Да. Тя е извън страшно. Това, е, това е, бездънно. Това... Дори не мога да, да, се опитам да си го представя. Може би и заради това отказвам да дори да приема, че го има и не ли има го? Ей го, една. е, е дадох го примера за тук-що. На какво друго искаш да научиш децата си? Ами аз много съм си мислил за това. А, и с Савата съм си казал, че много искам да науча на търпение. А, две неща съм си казал, че искам да ги науча. Търпение е едното. А, и някакси не успявам да го правя, но съм си казал, че начинът и пролуката да го правя, а, да се научи на търпение, да, да се готви с тях. Защото то едно яйце без да се свари, няма да се свари. Кво да направиш ли? Имаше Трябва време да имаш някакво търпение да, случи, да. стане. То, просто, иначе няма да стане, ако не го изчакаш И другото, на което много искам да ги науча, и, и за мен е много важно, и е много важно да се говори с, с децата, и е важно да се говори с децата от млади, от малки, от, от нула, е, не съм сигурен как е на български точната дума, консент. Съгласието на, на партньора ти. Далеч нямам предвид само в сексуален смисъл, но то много често там се проявява. Не да не чуеш не, а да чуеш да. Което за мен това са абсолютно различни неща. Мозъка на човек може да каже, тя не мика, той, не, тя, той, каквото там, не, не ми каза не е едно, а той, тя ми каза да е съвсем различно. Това е много интересно. Много искам. Аз не, не съм се замислила много за. Това. Е, много е важно това за мен. Просто... Той е... да знаеш кога ти се казва да и кога не ти се казва. Активно да търсиш да ти кажат да. Активно да искаш да си чул да. А не да си си помисля от ти, че най-вероятно е да. Просто има много. А как ги учиш на това? С тези думи. Но и сега със Сабата го говоря. Това, защото цялата е на 13 и по-скоро да. някакси си може да разбере. Въпреки, че се опитвам и с, с, с двамата близнаци по-малките да, да говоря. Не, не, е като да, да пробивам или да става и така, но това са, това са, две неща. Търпението и, и, и това с, с този Съглашение или Как би било на български? Ми не, да, да, съгласа, цял, за, да, за Затова да. изчаках дори да го изкажеш да, да. в какъв контекст, защото в, не може в, да си го... В това, каквото и да е, ако ще да е в, в работна среда или в, в още повече, не дай си Боже, в, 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 в сексуални отношения, това е нещо, което за мен е много... Това да се натресеш на някой е много гадно. Много гадно. И имам нужда... Просто живеем в, в свят, в който момчетата са, за съжаление, по-силни. И аз имам три момчета, и искам те да знаят, че, че това е важно и че това не, не бива да бъде пропускано никога. А, защото това малко е, е, как да кажа, и роля на човека, е с който да комуникираш. Мисля, ако си, не, не си ли забелязал, има хора, които не, не го казват категорично, не го имат предвид категорично и нали, си, те са хората, които трябва да ти дадат категоричен отговор. Понякога го нямаш. Може, може би ти имаш преди това, мисля, да го търсиш активно. Да, Бе, потвърди ми да, или да, не ми потвърждавай. Да, да, okay. да, да, това, между другото, е Може би това за всички ни ще е. Ами, надявам съм се. Че... Честно казано, не съм се замисляла за това по този начин. Това е просто... Според мен има, има хора, които са надарени с много добър усет да биха разбрали... Но... Към хората, както да. Да си говорихме по по-рано. Но има... Такива, които се заблуждават леко. Да. Просто много е лесно да се опиедиш Нямам предвид в алкохолния смисъл, Фу, но да, да се да Опиедиш да си кажеш «Ма то, ма така, ма...», ма е, е, да е, така Не е така. И това може да, да, да постави някого в в дълбоко лично съмнение за цял живот. От това, че нещо, което... Ти си забрал. Слушах дори Бред Кавана. Сещаш се Бред Кавана, кой беше? Не, не се сещам. Бред Кавана беше този... <същи> категорично, категорично ти казах. Не, не, не. не се Бред Кавана е един, който сега е в там, Supreme Court Justice на щатите, uh -huh. дето имаше срещу него изслушване... Пак секшуал характер. Имаше, да, много такъв, много сексуал харасмент. И някаква жена излезе и каза, нали, аз бях сексуал и от него. И това ме е маркирало, цял живот ме е маркирало това. А той казва, нищо подобно, това е консенсуал. Истината е, че според мен самия бед Кавана, може би той не разбира, че всъщност е бил такъв. Да. И и виж какво е направил. О, знаеш ли, това между другото е много интересна тема. Оня ден гледах на Захари Бахаров и Духовникова тази последната постановка. ви да. Не, си виждал на това, каза не и Не искам да, да спойлвам по никакъв начин, но имаше нали, такъв точно един диалог относно тази тема. Mm. И кога всъщност е едно изнасилване е изнасилване. И кога всъщност с ти е казано не, пък ти разбрал ли си, не си разбрал. И просто да. бяха в две различни... А, Споделиха двете си различни гледни точки. Той беше като да, те, тези жени, щом са казали така, така е. Тя беше като бедалия, така защото ти... И той каза, виж, той да усещане, може една жена да не ти каже не, но той да усещане. И тя каза, ами аз вчера, като ти казах не после си замълчах това, какво беше. <laughs> Тоест има имам... да. Абсолютно точно това е. Точно това е. Точно това е. Тъй, че точно това. темата наистина е много интересна. Данчо, ам, ти освен, че правиш 120 000 неща, правиш и подкаст, записваш ти си ко водеш на подкаст на Дропич или хората знаят за това. Какво за те прави един подкаст, добър подкаст? И моля те, не казвай отсъствието на видео. Този разговор сме го Да, да, да. Ако един подкаст, ако няма видео, сто пъти по-добър. Особено с хора като мене, които have the face for radio. А... тук има е една муха, която тя от господинове е, да, да, тя е от, Фичо, да. А... Подкастите, които аз слушам, аз слушам много така речения наративен журнализъм. This American Life, едно време, докато имаше Radio Lab, а не RadioLab ми, Radio RadioLab е страхотен пример, uh, Mystery Show, когато го имаше, някакви такива неща. Това са едни uh, неща, които са дълбоко проучени, те са много внимавани, когато се казва нещо да е факт, mm -hmm. така да но те по никакъв начин не са новинарски, те са. Те са преживяването на някого и много често минато през самия човек. Един, който се каже, а, го Джонатан Голдстин го води, обаче какво се казва? На Джонатан Голдстин. Това ли е подкаст, Google който би е? ми препоръчал? Абсолютно страхотен. Той, той говори мотива на през 47 преки за да се върне към нещо. А... И е такова много... Много обичам нещата да са лични. Да не е... Просто факти. Да, аз са... Честно казано не мисля, че това, което ние двамата сега с тебе правим, или много често епизодите на Дропич, или аз не мисля, че са подкасти. Това са едни предавания интервюта. Не е лошо. Не, не казвам, че, че трябва да ги няма. Но това са едни интервюта. Това са едни сядания да си говорим. Uh -huh. За мен подкаст жанра е по-скоро това, което This American Life прави, което Факти облечени в преживявания. И, и това е и, и намерени през абсолютно лична гледна точка. Ма ти разказа твоите преживявания, които са факти. Да, но то са такова, път да го чуеш, пръв някак отива. нижа, така се случва. Пълна така се случва. А предпочиташ ли те да са солови? Често да. да Имаше една конкретна история, се се сещам, когато е Лора Кери, сега шеф на шеф. Uh, завеждащата журналистика в uh, Американското Сърблагород. Uh, тя ни беше там 2002 3 ни беше опънала в една зала и ни пусна от, от CD-плеер uh, на едно къстофонче Филипс. Uh, ни пусна на целия клас, с 10 12-15 човека, uh, една история от This American Life на един Скот Кериер. И тя е. Ше, ако имаме бележки към шоуто, ще линк. Може да сложи към. към, към okay. това. Ще това е, имаме бележки. Uh, това е една история, която е 17-18 минути или 20, не знам колко, 17 да, да приемам, че Това е един Скот Керри, който започва с това как, а, а, понеже е добър интервюращ и някакъв човек го е чул по радиото, му е дал работата той да ходи да обикаля а, и да пита въпроси и да попълва въпросник на болни от шизофрения. Той казва... I had little understanding of what schizophrenia was before I began and I have even less now. И той е една страхотна фраза, в която казва a person's brain should be like an ocean, but a schizophrenic brain is uh, uh, but a schizophrenic's all is like a pool of rain on the parking lot. И той абсолютно велико е в това как той ходи. Тое си ми казва I like to travel, I like the idea of pursuit. И ходи, и прекарва, и, и, и обикаля там да Four Corners, Юта, Аризона и не си какво си, и говори с някакви хора. И това го монтира с някакви неща от, от това какво са му отговаряли хората и какво той е записвал. И вика, аз, и, и, аз не мога да им дам medical advice, защото аз дори не знам как да се държа с тия хора. Аз ги питам и оценявам от 1 до 10 на някаква скала. И в един момент, както всичкото това върви, както той се среща с различни хора и, и както му се случват всякакви неща. И, и той казва, и седнах аз да си направя на себе си теста. And I didn't add up the numbers, защото щях да накрая, както той си ме казва, I would have a number to live with for the rest of my life. И сам се разказва като собствен случай в собствената си история. И то, е, това звучи не съм много интересно. Есе, той е разказ, обаче то е истинско и той е лично и то върви в някакъв момент, има музика и ти си казваш, пимо, майката. Петъпс. <сълт> да, пети да. да. <сълт> и, е, и е божествено. Може ли да ми го изпрати за да. да, да, да Защото това, супер това, заинтригува да, мен, вероятно всички хора, да. които слушат. Данчо? С тази чаша са леп, ти си пиваш кафенце. Не да, знам дали си чирва uh, с uh, такива да, чашки, е, но он е ден uh, видях един квот, на който пишеше, нали, Cheers to all the things we want to unbecome. Кое е твоето? All the things we want to unbecome. Mm. Аз нямам такова. Аз, не, аз нямам, нямам нещо, което нека си съжалявам. Мене не ме приеха след седми клас в гимназия защото ме скъсаха на по-български. Ама съжалявам ли, че така се съдам? и не. Защото виж как се получиха нещата. Може би, ако ме бяха приели... Аз много исках да отида във френската гимназия, но ако ме бяха приели в френската, сигурно чакме, нямаше да седим тук. Не, ще също да... Ще да правиш нещо друго. Да, няма да казвам е, ли, думата с пълна, не да нещо. бъде шести път. Обаче... По-дори а... не спрудно да съжаляваш за нещо. Да, но... I don't want to unbecome a failure в седми клас. Да, аз, аз, по друг начин си го представям, но просто ми беше да. интересно какъв е твой отговор. Това е финалният въпрос на този подкаст. Ако искаш ти да ми зададеш въпроса, сега е момента. Ако не, другия път, като се виждаш. Аз всъщност бих имал... Аз бих ти седнал на, на обратното, на рецепрочно. Бих направил а, един спешъл епизод Данчо Сколинг, аз да те питам неща. Много съм съгласна. Мъж ще седна там. Е, разбира се, ти да. ще си на, на мястото Такът на човека, тъп. който задава въпроси. Абсолютно съм съгласна. Това Добре. би било много интересно. Че Ще ми ги спратиш предварително. Не. <сълт> не. <сълт> По смъртно няма да. Добре, абсолютно съм за. Това Добре. ще е много забавно. Между другото, имаш някаква идея за нещо такова преди година-две, обаче да се чухме кой ще е този човек, който ще задава. Ето го човека. Ето го човека. Разчитайте, че ще зададе най-добрите въпроси на Кари. Това е жестоко. Много ти благодаря, беше мой гост. Това беше Страхотен разговор. И на Съжалявам, че така го страхотен. Страхотен. Но по-скоро на мен ми беше приятно. Надявам се на хората, които са го слушали. <сър> Супер интересни събеседници, Данчо. Още повече е е the Още повече хора. Още повече хора. Още повече хора. Още Да, хора. да повече Да. Още повече хора. Още повече хора. епизод става. <съща> <съща> ще го чакаме този епизод. <съща> ще кажеш, ама наистина да го направим. Добре, бе. Там, ма ще ти давам обзор. Айде. айде, данчо, айде, данчо. Айде, айде, бе. Айде, ай. Благодаря ви Добре. на вас, хора, които слушате този подкаст. Много се радвам, че сме заедно, много се радваме. Очевидно, и гледате този подкаст. Някои хора само да. слушат, защото ако да, не ми, знаеш, правил, тези, които Spotify. само го слушат, правилно правят. <съща> ако искате само да го слушате, пуснете си го в Spotify. Там ги има и сяло аудио епизодите. А, това, ме нещо на... важно. Но това ме връща, ме връща, на... ти им говориш е в сега в хората, финало, да на хората, които служат и те го служат в Spotify. Ти им кажеш, че в Spotify ние като тия радиостанции, които са Нова Загора, 105 и 3, Севлиево, 104 и <сък> 10. Да ти си казвам, аз не мога съм едновременно на Защо ми го повтаряте? А и щом ви слушам, значи съм на тази част. Това е за хората, които ни гледат да. и слушат. Да. Та, идеята е, че ако този подкаст ви харесва, много е важно да го оцените с една звезда или пък с пет, именно не знам, зависи колко ви харесва, да го споделите или изобщо да го подкрепите по този начин. Това е важно за алгоритма. Не знам дали знаеш, Данчо, ти, който имаш подкаст, за да се върти и да отива и до други хора. Благодаря ви. Да, По-важни са разговорите от алгоритма, но това се да се и да го, да го кажа, да. Но все пак 5, 10, 20. <същ> Благодаря ви и до нови срещи. Че това, клозинг беше безкрайно.